Какво прави сега? Газ ли да? Какво да прави? Газа е, дай газа е! Жоро, малко ти остава, съвсем малко е! Дай! Айде сега, газ! Айде сега, дай! Дай! Трябва да си първа, майма. Не е трути! Сега пак ти ще мисля, че е къде това е. Не вбира. Кажи му да е едно као, че ти това е. Нека се играе да учи. Това е патрон. Виж как подава надолу. Стандарт стана модифициран. Той вече и там не може да е. Да, той вече оттатък не може. Вече няма на къде. Дай напред ляво, бе! Той потъна. Той не изчупа на вече. Ма не, той багера потъна. Багера, да, Борко купа багера. Върви снима от другата страна. Ей, изпусти се с задната страна. Давай, чакай, че много загря масло. Предния ляв! Задния надясно! А Борко, докато прави препятствието, купа багера.